След скандала между член на СЕМ и журналист се намеси и вице-премиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева. Тя определи като, цитирам, неподобаващо отправянето на заплахи към журналисти и категорично отрече някога да е подкрепила закриването на Радио България. Журналистът Кадринка Кадринова публикува запис на свой разговор с Бетина Жотева от СЕМ. Репликите са разменени по време на заседание на Комисията по култура и медии. Който се говори да харесва, не прокопства. Те поне знаят. Много внимателно. В спора беше намесено и името на Екатерина Захариева. Според Кадринова, Жотева е лобирала пред посланици за закриване на Радио България от името на външния ни министър. Не съм разговарял с госпожа Жотева от няколко месеца по какъвто и да е въпрос. За радиото съм разговарял с директора, който поиска среща с мен и на което много ясно му казах позицията, че за мен излъчването на езиците трябва да се запази. Въпреки това Захариева определи реакцията на Жотева като неподобаваща. Разбира се, мисля, че е твърде остра реакцията и на госпожа Жотева, но истината е, че тогава, когато се споменава от първо лице, нали не, първо лице означава аз или госпожа Жотева да сме казали такова нещо, което не е вярно. Размяната на реплики между Бетина Жотева и Кадринка Кадринова се пренесе и днес в студиото на Здравей България. Аз изрично питам, това заплаха ли е? Вие потвърждавате. Абсолютно. Това е на записа, ние го чухме преди малко. Да, заплаха. Бетина Жотева заяви, че няма намерение да подава оставка като член на Съвета за електронни медии. Вместо това ще даде под съд Кадринова. За разпространяване на занабеждаване и клевета. Защото това е клевета. Аз малко се чувствам като в приказката болен здрав носи. Значи аз се обяснявам за нещо, за което всъщност аз би трябвало да искам да съдя госпожа Жотева. Жотева обвини Кадринова в хибридна атака срещу нея и външния ни министър. Това е фалшива новина, която е казана на място пълно с журналисти, парламентаристи. Какъв е проблема да попитам? Публично? Тя може публично да ми отговори. От стенограма на заседанието става ясно и какъв е въпросът породил конфликта. Кадринка Кадринова казва, че има информация за разговор между Жотева и испаноязичен посланник, в който е споменато, че министър Захариева е за закриване на радиото. И пита откъде Жотева има тази информация, след като позицията на министъра била друга. А след скандала от БСП поискаха оставката на Жотева. Последваха и остри реакции от журналистическата гилдия. От Асоциацията на европейските журналисти са категорични, че е недопустимо член на Съвета за електронни медии да отправя заплахи към журналисти по какъвто и да бил повод. Комисията по журналистическа етика на Съюза на българските журналисти намира, че заплахите на Жотева не могат да се приемат по друг начин, освен като посегателство срещу свободата на словото. Според тях, Жотева би трябвало да се извини, защото ако се пристъпи към съдебен процес за зададен журналистически въпрос, това може да срути България на още по-ниска позиция от 106-то място по медийна свобода. Остър коментар от Христо Комарницки, цитирам ви го направо. Ало, протестерите, за това ли се разхождахте по паважа, за да може Бетина Жотева да се докопа до пост, от който да се прави на Фелдфебел?